А сега страните по света, представени от Яко Уорнер. Щатите, Канада, Мексико, Панама, Хаити, Ямайка, Перу, Доминиканска република, Куба, Гренландия, Ел Салвадор, Пуерто Рико, Колумбия, Венецуела, Хондурас, Гвиана, Гватемала, Боливия и Аржентина, Еквадор, Чили, Бразилия. Коста Рика, Белис, Никарагуа, Бермуда, Бахамите, Тобаго, Сан Хуан, Парагвай, Уругвай, Суринам, Френска Гвиана, Барбадос и Гуам. Норвегия, Швеция, Исландия, Финландия, Германия вече е една, Швейцария, Австрия, Чехословакия, Италия, Турция и Гърция, Полша, Румъния, Шотландия, Албания, Ирландия, Русия, Оман, България, Саудитска Арабия, Унгария, Кипър, Ирак и Иран, Сирия, Ливан, Израел, Йордания, Йемен, Кувейт и Бахрейн, Холандия, Люксембург, Белгия, Португалия, Франция, Англия, Дания, Испания, Индия, Пакистан, Бирма, Афганистан, Тайланд, Непал и Бутан, Камбоджа, Малайзия, Бангладеш, Китай, Корея и Япония, Монголия, Лаос, Тибет, Индонезия, Филипините, Тайван, Шри-Ланка, Нова Гвинея, Суматра, Нова Зеландия, Борнео и Виетнам, Тунис, Марокко, Уганда, Ангола, Зимбабве, Джибуто, Ботсвана, Мозамбик, Замбия, Свазиленд, Гамбия, Гвинея, Алжир и Гана, Бурунди, Лесото, Малви, Того, вече няма Испанска Сахара, Нигер, Нигерия, Чад и Либерия, Египет, Бенин и Габон, Танзания, Сомалия, Кения, Мали, Сиера Леоне, Алжир, Бенин, Намибия, Сенегал, Либия, Камерун, Конго, Заир, Етиопия, Гвинея, Бисао, Мадагаскар, Руанда, Майорка, Кайманите, Хонг-Конг, Абу Даби, Катар, Сърбия, Мавритания, Монако, Лихтенщайн, Малта, Палестина, Австралия и Судан.